Привет на всички, здравейте, ми зрители, аз съм Мабиги и днес ще започнем нова поредица на играта София Wars. Така ще сме софиянците. Аз влезнах направо в стария така. Бомбата. Трябва да отидем при инструктора, за да се облечем, да намерим оръжия. Окей. Дрехи. Ще си купя това, ще си купя оръжие това, ще си купя нещо от нон-стопа. Не. Добре, живот. Не. Така. Слагаме го. И това. И отиваме отново при инструктора. Ако тази игра ви харесва, тя е онлайн, долу в описанието ще има линк за играта. Да, искам да го гледам анимирано. Не мога да го гледам анимирано. Така, пак аз печеля. Така, че имаме отново да стана баровец. Трябва да подписвам тук един договор. Ако играта ви харесва, може да ударите по един лайк, да се абонирате и да я играете отдолу. В описанието ще има линк отново, както казах, за играта. Знаеш? Добре, окей, към фитнеса. Тук се развивате вашия герой, повиши. Така, пак отиваме при инструктора. Трябва сега да пусна тук да патрулирам, за да знам за това, ама какво е това патрулиране. Така, сега ще си потърся противник. Добре, нападам. Браво, Абе, защо? Какво като нямам? Ай, кой ще покажа напред? Добре, аз печеля. Така. Мисля, че спечелих нещо. Какво е това слънце? Слънце, основното слънце, което е напълно за представите. Яко. Добре. Окей, сега ще трябва да ходим да работим. Само да отида в Бургер Крал и да работя. Сега трябва да почакаме още 10 секунди, за да можем да такаваме. Както виждате, даже на мен ми е много по-удобно, защото тук ми е това колко време записвам. Така и вече да търсим противник, да нападаме. Още... Yes! И аз вече имам клещи. Сега ще обезвредя бомбата. И да, бонуси! Така. Ще използваме... Да видим... Добре, ще търся скитника. Къде е този скитник? Не го знам. В площада, мисля, че ще бъде. Не тук, герой. Да, завърти. Само искам да отида в новини, за да видя какъв е този подарък. За слънцата, бе. Къде са тези слънца, бе? Поди няма. Добре, окей, ще... Тежим тук. Така. Ще използваме едно круасанче. Да отиваме... Чакайте. Ще се защитя героя. Но искам вие да не гледате това, защото това аз ще задраскам това. Докато пиша. Това пише ли изобщо? Не, за Бога не мога да го направя. Добре. Така ще спрем видеоклипа на пауза, докато се защити героя. Да, хора, както виждате, вече се регистрирах.
Абе не. Дали има някой? От трето ниво. Още колко? Опит 4 от 14. О, не. Така. Окей, отиваме да се бием, значи. Улички ще смачкам по-силен. И по-силен да се не ме интересува, защото аз все пак ги побеждавам. Така, отивам пак да се бия, възстановявам се силите, нападам и побеждавам. Към уличките. Искам да стана 14, лекувам се, айде лекуване, айде. И пак победих. О, не, още една битка ми става. Да патрулирам. Така. Сега. О, хайде патрулирането, кога ще свършим? Не искам 10 минути, бе, искам. Няма ли една минута? О, но пак ще се възстановявам силите. Тонус, хайде, тонус. Имам ли тонус? Хайде, имам. Пък и да мачкам. Абе, добре, лекуване, айде стига. Направо така нападам. И днес с вас се дигнахме трето ниво. И вече ще ни скочи тази. Да, разбира се. И така вече мога да кажа здравейте. Даже ако има някой. Кажете хай на YouTube. Така да изм тук, добре. Да си отворя подаръка. God damn it. Чам при подаръците, за да си купя. Купи за 18. Да. Колекциите. Окей, супер. Така, окей, супер. Така, хора, даже виждате, че Лидерман пише на кирилица, ще се накажат, окей. Чуваме да пишем на кирилица. Така, сега ще напишем. Окей, само да си намеря буквите, че... Окей, къде тук? Е така. Добре, Лидерман. Охо, че Лидерман. Окей. Хора, мисля да направим още една битка и да свършваме с този епизод. What? Да видим инструктора още какво иска. Добре, окей. Какво да изпълняваме мисии? Така. Добре. Какво ще подаръци? Така. Да отидем да си видим героя. О, честита пролет, какво е? О, какво е? Къде е подарък? Задание. Окей. Така. Мисля, че няма... ето бе. И подаръка. Хора, вижте какво става. Вижте, погледнете. Това е направо върховно. Окей. Така, това хора, ако ви е харесало видеото, ударете по един лайк и се абонирайте за моя канал и очаквайте още епизоди на София Wars. Чао!